В Англия избухна скандал, след като проучване показа, че жени-хирурзи са били сексуално тормозени, насилвани и дори изнасилвани от колеги, като някои посегателства са извършвани и по време на операции, докато пациентите са под опойка, не за вярване дори. Разкритието идва на фона на сериозна криза за кадри в британското здравеопазване, довело до 7,6 милиона чакащи за лечение пациенти, от които 120 хиляди вече са починали. Сега включваме кореспондента ни там, Павлина Трифонова, с повече подробности. Поли, здравей! Здравейте! Наистина шокиращи разкрития, направени от проучване на два от най-авторитетните университета в областта на медицината и работна група за справяне с проблема, за който се говори отдавна, но едва сега за първи път толкова задълбочено той се изследва. Анкетирани са 1434 хирурзи. Отговарят за случващото се с тях през последните 5 години. 90% от жените хирурзи, които са половината от анкетираните, са казали, че през последните 5 години са били свидетели на сексуален тормоз на работното място. 84% от мъжете също признават за подобно нещо. 2/3 от жените казват, че лично са били сексуално тормозени от колеги, а 1/3 от тях казват, че са били сексуално нападани, и то по време на операция. След разкритията някои от жените се пристрашиха да говорят, но повечето от тях бяха такива, които вече са извън системата. Една от жените разказа, че като е била в началото на кариерата си, нейният колега, по-висшестоящ, всъщност се е обърнал към нея и заровил в гърдите и спотното си лице, когато тя му казала: искате ли да ви донеса кърпа? Той казал: така е по-забавно, и го направил с такава усмивка, че тя се почувствала още по-омърсена и омерзена. Другото, което стана ясно, е, че 11 са случаите на изнасилвания. Става въпрос на жени, които са били изнасилени от тяхни по-висшестоящи колеги. За проблема се говори отдавна, тъй като голяма част от обучението на хирурзите в Англия преминава през стажуване в операционната зала. На практика те разчитат много на това, което научават от своите колеги, и ако бъдат в лоши отношения с тях, те просто не могат да растат в кариерата, което обяснява и защо много малко от тях подават сигнали. Но все пак има много вече случаи в медицинския трибунал на жени, които са се оплакали. И вчера имаше такъв случай срещу доктор, който се оказа, че се е възползвал от своя колежка в уязвимо положение. Освен това, в компютъра му са намерени 200 снимки и видеоклипове на жени, които той сексуално обладава в своя кабинет. Всички тези разкрития идват на фона на огромния скандал с листата на чакащи за лечение пациенти. Вече 7 милиона и 600 хиляди души са те, като някои чакат повече от 2 години, и то за животопроменящи операции, като например смяна на тазобедрена става или пък херния. 120 хиляди от тях дори не са дочакали лечение. Скандала вчера прерасна и в парламента. Премиерът Риши Сунак беше помолен да обясни как ще се справи с случващото се, още повече, че се говори вече за токсична среда в британското здравеопазване, която не дава възможност и да се привличат хора от чужбина, за да могат да помагат. 122 хиляди са свободните работни места в британското здравеопазване. Освен това, друго пък проучване показа, че 2/3 от завършващите тук в медици са готови да напуснат острова през следващите 2 години, точно заради малко заплащане, голямото притоварване. И ето такива случаи на сексуален тормоз на работното място, които се оказва, че са се превърнали нещо като в хронична действителност, заради точно тази зависимост между начинаещи и по-висши стоящи хирурзи. Нека да чуем какво отговори премиера Риши Сунак в парламента на обвиненията. Разбира се, че списъкът на чакащите за лечение значително нарасна заради COVID-пандемията, и именно заради това отпуснахме рекордно много средства, за да се справим с този проблем. Това включва нововъведения като онлайн консултации и незабавна спешна помощ при нужда.
Но искам деликатно да напомня на лидера на опозицията, че една от причините, поради които списъците с чакащи в Англия не намаляват толкова бързо, колкото би ни се искало, е заради стачките на лекарите. Подобни действия са подкрепени от лейбаристите, които застават на първата линия с протестиращите и също пречат на пациентите да получат здравна помощ. Освен това, той и неговата партия казват, че ще отменят законите, които ние въведохме, за да гарантираме безопасен достъп на пациентите до медицинско лечение по време на стачки.